Тази година имаме голям проблем с картица, която прекопава целия двор. Пробвахме отрови, пробвахме с пусната вода в дупките. Нищо. От клиповите, които са качени на руски, видяхме един начин. С изкопаване на дупка, поставяне на буркан или съд и отгоре се затваря. Да видим дали имаме успех този път. Внимателно. Не може да се види има ли картица или не. Може би се е заровила, ще видим. Вътре е мърда. Да, имаме полза. Има нещо вътре. Сега ще го извадим първо. Както вече ви видяхте, неканеният гостинин е хванат в буркана. Капана се прави последния начин. Изкопава се дълбока дупка, където минават ходовете на картицата или изходите. Поставя се на нивото на дупката. Заравя се буркана и когато тя циркулира между дупките, влиза в буркана и не може да излезе, защото стените са хлъзгави. Ето вижте картицата. Сега ще я прехвърлим в друг съд, да я видите по-добре. Много бързо се скрива в пръста, когато виждате много добре картицата, как изглежда. Това е един беладжия, който по принцип е полезно същество, но на места, където няма засяти посеви. Иначе всичко става един лабиринт от дупки. Сега ще се опита да се скрие в пръста, която е останала. Иначе ако има червече, ще видите как се храни самичък. После ще проверим в другите капани дали има други картици, които са хванали. Този път ще поставим отново буркана, нашия импровизиран капан. Ако има друга картица, да може да се хване в този капан. Ето виждате, отварям от дупката на картицата. И запълвам пръста до нивото до гърлото на буркана. Като внимавам да не се напълва с пръст самия буркан. Принципно е добре да се работи с ръкавици, защото картиците имат много добро обоняние. После ще проверим дали другите капани има нещо в тях.